Той така е най-напред с материала и теоретично и практично, така че може да очаквате и от Меган победа. Но да видим какво ще стане. Нормално да вземат наградата, гордо си разстрелява. За разход. Дистанцията е достатъчно дълга и преди тежката писта старта не е толкова решаващ. Една-две конски дължини да тръгне някой кон напред, няма проблеми, да, точно така. Гледайте малко по-широко на нещата. Самите жокеи не трябва да отиват настървени към старта и да не изпълняват заповедите на главния стартьор. Дано този път няма никакви проблеми. Сега ще имате време да погледате конете, ще минат два пъти пред вас. Не. Няма да бъде даден старта. Агнеса Амароса направи фалстарт. Изтърпи Ландонов. Сега пак надолу няма да тръгне. Старта е даден, всичко е нормално. Добре. Амароса, в челото излезе Татар, Христо Шикеров, следван от Меган. Фаворитите веднага се отделиха Татар и Меган. Спокойно. Води Меган от вътрешната страна, от външния Татар. На трета позиция Амароса. Четвърта Агнеса. От вътрешната страна е Белвербой. Води Меган. Следван от Татар, Амароса, Агнеса, Белвербой и Билиджи. Билиджи за изхвърляне кобила, спокойно. Вижте колко е приятно, когато конете бягат в пакет, като пакет цветя. Първата отметка на финиша е мината. Това са около 700 метра. Остават още 900. Конете се събраха в пакет. Амароса от вътрешната страна и Страхил Ландонов. Отвън Татар. Меган като че ли позакъса. Пистата е много тежка. Води Татар. Рекордьора на България. Най-добрият ход на тази дистанция. Следван от Белвербой и Драго Сашев. Излезе на втора позиция. Татар, Белвербой. Да, Меган е това. Втора е Меган. Татар, Меган. Още 300 метра. Давайте. Татар, Меган. Меган излезе начало. Татар закъса. Нормално е това. Меган, Татар, Агнеса и Марин Маринов.
Меган, Татар, Агнеса. Това е призовата тройка за сега. Победителка Меган, на второ място Татар, трета Агнеса и малко не стигна да Амароса да лезе в призовата тройка.